Да пазим децата на пътя е мотото на тази годишното състезание по безопасност за движението по пътищата, което се проведе в средно училище Христо Ботев, Враца. Участие взеха отбори от 6 училища. Децата показаха, че наистина познават правилата за движение по пътищата, пътните знаци и светофарите, както и устройството на велосипеда. А работата в екип при отборите показа и своите добри резултати. Те показват фактически тук това, което са изучили, което са освоили по отделните теми в съответните класове, като теоретични познания, които все пак би трябвало да ги прилагат в действителност на улицата, на пътя, за да намалиме транспортните пришествия. Изграждането на навици от децата за правилно пресичане и адекватно поведение по улиците е изключително важно от гледна точка намаляване броя на происшествията с деца на пътя. С децата трябва да се започне още от най-ранна детска възраст, защото това, което те от най-малки възприемат, копират като поведение от възрастните. Ролята на семейството е изключително важна за подготовката на децата за усвояване на правилата. Обучението по безопасност на движението по пътищата започва още в детските градини и продължава в средните училища. Въпреки че има нова учебна програма по безопасност на движението по пътищата, ние сме направили разработки на уроците, използваме съответните дидактически материали и постигаме резултати. А изключително важно е наученото да се прилага на практика. Децата и особено велосипедистите във Враца не спазват правилата за движение. Далеч съм от мисълта, че всички деца спазват правилата за движение по пътищата. Трябва да бъдем техен коректив и като родители, и като учители, и да ги призоваваме да го правят ежедневно, защото е свързано с техния живот. На трето място се нареди отбора на спортно училище Климент Охридски. Второто място зае средно училище Никола Войводов, а домакините от средно училище Христо Ботев грабнаха призовото място. Наградите връчиха членовете на журито с председател Венцислав Александров от КАД Враца, както и представители на СБА, БЧК и Община Враца. Трудно ли беше днешното състезание? Ами не особено, ние се постарахме колкото е възможно и мисля, че постигахме доста добри резултати. Още като сме с родителите си и пътуваме в колата, ние се срещаме с доста пътни знаци. Мила, кой мислиш, че е най-важният знак от всички пътни знаци? Еми, те са доста, не знам, може би знак стоп. Следва областен етап по безопасност на движението по пътищата, който ще се проведе на 24 април в Борван.